Имало едно време 3 момичета – Александра, Зара и Минка. Те не били сестри по кръв, но съдбата ги срещнала в един специален ден, 15 септември, точно преди 2 години. Било първият учебен ден, когато тревата още миришела на лято, а слънцето галяло лицата им с последни топли лъчи. Александра била най-голямата от трите. Имала кестенява коса, черни очи, дълги мигли и топла усмивка, която можела да успокои и Зара била най-малката. С руса коса, зелени очи и безкрайно любопитство, тя задавала въпроси за всичко. Очите й блестели като капки розинка, със своите кафяви очи и черна коса, била тиха и наблюдателна. Тя не говорила много, но когато го правила думите и винаги били точни и смислени. Обичала да рисува, да си води дневник и да мечтае. Годините минавали, но тяхното приятелство ставало все по-силно. И ето, че дошло лятото, когато всичко изглежда възможно. Един ден, докато слънцето залязвало бавно, Александра ги събра и каза: Момичета, каня ви на рождения си ден, ще бъде вечер само за нас, трите момичета. Зара подскочи от радост, а Минка се усмихна спокойно, но очите й блестяха от вълнение, и наистина рожденият ден бил вълшебен. Те танцували под звездите, разказвали си истории и си обещали още нещо, никога да не забравят този ден.